Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft, където ще играем Build Battle с монстъра. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така, ай ще направим пиксел арт пингвинче. Предполагам, черна вълна ще ползваме за тялото му. Да. Е, много яс, черно и бяло. Така, аз му започвам краката, е, това е единия крак. Да, закръглен. 1, 2, 3, 4, 5. 5 блока разстояние ще оставя, за да имаме център. Така, сега обаче искам да го карам с едни и същи крака. Ще сменя пода между другото, за да е снежно. Оп. Давай само, трябва да побързаме. Ова съм трябва да те копирам обаче. Не, е нужно, в смисъл, само копирай началото отдолу, за да не е прекалено различно. Да, исках да видя само патърна ти какъв е. Оп, оп. Добре, знаеш какво ще направя? Дей сега. Понеже аз съм по-бърз с запълването. Аз ще започна да пълня това. Опаля. Тъкмо ще разбера горе-долу докъде. Добре, направихме перфектно ръчишката. Леле, толкова си играх и накрая успях. Така, ето тук ще му започне бялото. Оле, чакай, това е сняг, трябва бяла вълна. Имаме 5 минути. Чакай, опитвам се да копирам ръката ти, на ти ще го запълваш. Да, с това правя. Оп. Оле, това трябва да стига по-насам, човек. Не дърпай го. Бялото му. Колко? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Така. Добре, липсва малко плътност. Така ли е? Добре ли е? По другата страна трябва да го направя също, така ми харесва повече. Абе, мисля, че са горе да уравни ръцете. Така, да ти помогна, дигам нагоре. Че малко бавно става. Не, спокоя, ще запълвам ти. Строй нагоре! Ще запълна черната част, е, която трябва да... Добре, продължавам го нагоре. Да му сложим шалче. Да, слагай, супер звучи. Само че не знам откъде, ти го започни. Да, ще му направя оранжево шалче. Добре. А не, оранжево, ще имаме като краката. Червен. Червен. Вече бях панал зелен. Зеленото не ми харесва, не ми звучи готино. Някакъв много студен цвят. Да, тук трябва да ги почвам. Също, не знам, студен ли е, топъл ли е, какъв е. Кое? Зеленото. Ясно, виж, оцелих го. Така. Това ли са му ръцете? Ау. Много го дигна тука. Можем да направим да държи нещо в тях. Евентуално, ама после. Да направим главата. Да, ти много бейсик ша обаче направи нещо. Гледай, аз му започвам... Носа ли му цуна ли, какво е? Предка, направих го така, сега го правя от предната страна. Така, дали е добре? Ще го дигна. А, не знам. Мале много широко го направихме. Ами, под теб се водя. Нищо, малко по-дебело. Знаеш какво, аз ще му направя не, очите. Чао, че не се пак. 1, 2, 3, 4. Не, малко по-близо трябва да са до това. Ето така, по-скоро. Едното око, 1, 2, 3. Ето тук, другото око. Е, така едното. Да, не всъщност. Харесва ми шала, само ето тук надолу едно. Добре, шала му е готов. Така. Клюнчето му, леле, какво е това грамадно нещо? Клюн? Много нагоре го направи, смъкни го, не се ще го. Смъкни клюна. Давай, добре. Добре. Ще го направим както викаш ти. Нямаме време обаче. Имаме, 2 минути са ни предостатъчно, само шапка трябва да му измислиш. Ти я направи, аз запълвам. Добре, запълвай, аз пак почвам шапката. Давай. Има проблем, монстре. Няма време. Дай първо, напри му първо главата, напри му, очертай го черно. Очертай го черно, аз ще запълвам. Ти го очертай черно, моля ти се. Добре. Шапката не е толкова важна. Нали има шалче? Че... Оле, минута и 30. Това е по-големия проблем. Така, клюна ще му го издам напред. Така.
Я как върви запълването? Добре, главата. Малко му е криво лицето, Василе. Не му е криво. Аз съм го направил криво. Централно. Не, не е централно. Не знам за какво централно говориш. Централно му е. Кълна се. Можеш да видиш. Взех отдолу центъра. Нещо си оплескал. Добре, шапка няма да има явно. Нямаме време. Давай. Давам. Оп. А, какво му е, бе? Чакай. Главичам. Добре. Много посък, бе. Ти го направи поне посък. Добре. Ей, сега ще го оправим. Също е така. Малко повече шарка. Запълвай. Не го направих перфектно, малко е крив, ама запълвай тук. Давай, запълвам. Споко. Имаме предостатъчно време. 20 секунди не са предостатъчно време. А, какво е това? Трето коли има, махни го това. Ти си го добавил! What do you mean? Сега да ти кажа ръкавички да му направим, ама няма време. Да, очишките са му кривички. Ле-ле! Не са му! Очите са му спрямо! Очите спрямо, дупето са му перфектни! Малко да се прилича повече, отколкото пингвин. Много голям го направихме според мен. Еми, какво да се прави? Този е малък. Какво е това? Малък. Ами... Това е кафяв пингвин. Много добре. Оле-ле. Някой го е срал. Не бе! А това е патица! Това е патица, наистина. What? Нашето поне е голямо. Добре, нашето със сигурност е по-добро от това. Топ 3 печерим. Ето го, нашето. А, грамадан! Малко повече черничко на главата трябваше да му направим по-дебела линия. А, виждаме един, който дава епик, дариха ни епик! Айде! Браво бе! У, това е сладко. Лет. Това пък какво е, брат? Тия са правили две постройки. Това е супер пингвин. Ооо, и загубихме. Да, Мадагаскар! Да. Пак имам надежда. Това пича... Вау, копипейст. Айде, свършете ги те пингвини. Yeah! Това не е пингвин, това какво е? Не знам, кокошка, брат. Айде, де! Нищо това няма как тук. Е пингвин? Това е отвратително. И? А, още едно има. Айде, свърши бе, брат, колко хора сме. Това е без крака, без нищо. Куцо. И ние сме! Втори сме! Добре! Човек за една точка! Брат, то бременя пингвин ли ще ни бие, бе? Еми, деветия месец печели. Близко бяхме, близко. А преди да продължим, искам да благодаря и на днешните спонсори, а именно ClashGG, който е сайт с адски много игри в него, но най-якото нещо и най-цъканото са битките. Като тук се видите срещу различни опоненти за готини скинове. Също така супер готино е, че може да създавате и ваши собствени кутийки, които останалите да отварят. Като цената на кутийката се определя спрямо това какви скинове добавяте в нея и какъв е шанса той да се падне. Също така имат адски много начини за депозит в сайта, а използвайки промокодът ми HEX, вие получавате 5% бонус при депозит. А линк към него може да откриете долу в описанието. На банка, колело, парсенце касичка, фотограф, пигибенг. Или голяма шапка. Пигибенг гласувай. Не знам. Така, дай пак да направим пиксел арт. Полесче, по-малък този път. Добре, започвам парсенцето и крачката му. Е, правят двата му крака. Само бедната му част ще правим на пиксел арт. Да, е пиксел арт е. Аха, разбрах. Така, давай, айде. Аз ще му добавя малко повече цветове обаче на това прасенце. Въпреки, че този цвят... Не, този не ми хареса толкова, по-скоро лилавото. Ето така. И сега розово. Опаля. Розово? Да, еми прасенце. Ще ме аз да му направя размерите. Да, измисли го. Да му направиш размерите, окей. Тройка, тука на двойка. Монстъра вече бая го очерта. Аз ще добавя малко сега повече цвят. Сам. Още едно дик. Оле-ле, не мога да добре, си оцеля това. Аз ето от тук ще му започна от сумката. За да е по средата. Ядим сега къде е средата. Да не кажеш пак, че не съм му сложил средата. Опалянка. Ох, брат, чакай. Леле, то това ще стане пак голямо, бе. Поне аз как го почнах, опа. Три блока е средата ми. Добре.
Значи... Зурличката. Кам. Добре, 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 добре. Ще направя една стотинка да му влиза отгоре. Че накрая ще направим всичко без стотинката и ще се побъркам. Е, то нали се знае, че е тясичка. Аре де. Какво направих? Три. Три. Опа, три насам. Цак. Добре. Цак. Цак. Сега, жълто. О, обаче май нямаме цак. Друго жълто. Цак. Чакай, май ще го направя съвсем перфектно. Сега ще го измислям. Аз съм професионалист. С късната ти среда пак успя да го направя перфектно. Каква късната средата ми е перфектна? Нацвъкана е, не пуча. Нацвъкан си ти. Другата направи ли си я, направил си я. Какво каза, запълвам го си мярника. Аз му правя монетката. А ли лавкото да си игра ли да го правя още по-богато или да запълвам просто? Ми ли лавкото, аз ще го, аз ще го правя това с ли лавкото. Добре. Ти не пипай там, запълвай. Знаеш какво можем да го направим с една веждичка? Може ли поне да изкривиш малко? Изкривя ти. Не, скривиш да е ли сърдито или усмихнато, примерно, е така више. Нека е усмихнато. Добре, запълвай, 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 запълвай. Да, запълвам, запълвам. Оле, чакай, че започнах да запълвам с черно. Не ми чупи черното, че ще чупя тебе. Не, аз започнах да запълвам с черно без диска. Има ли по-бледо розово? Има. Е, не ми дава да го използвам, я чакай. После, дай първо да го запълним, после ще добавим детайли. Пълни. Спокойно бе, монстре. Не съм спокоен, че предния път нямахме време да го довършим, а сега пак правим пиксел арт, който е доста грамаден. Добре, ти не се притеснявай. Прав си, ти трябва да се притесняваш. Е съвсем перфектен, едната му страна е по-дебела от другата. Сега ще го запълниш и видиш, че не е вярно, защото измеренията ми са съвсем правилни. Ела да виж, то си личи, че е един блок по-високо. Блокни, сега ще запълниш и мия после. Не, ето го! Един блок разлика има горе на челото. Абе, ти си една. Един блок разлика. Ти си го направил за иначе. Не са, аз съм... Ебе, съвсем точно си, бе, ей, сляпок. А, главата му, чакай, да, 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 чакай. Да, да, да. Съвсем... Ето, ето, ето. Ема... Не, бе, не му прави отчето по... А, така, давай, давай. Служи го там, служи го там, служи го там. Аз също трябва да го макна, че нещо зле се очертава. Да. Ето така. Не ми харесва. Чай са малко детайли. Ето така. Хе-хе-хе-хе! Бах ти грухтата! Бах ти дебелото! Прилича на поничка. Дай да му... Не знам, брат, съвсем го бях направил точно, не знам какво си направил. Нещо си сбъркал ти според мене. Трябва му светосенки, това е ужасно. Много дай да му добавим... Дай да му... Малко, това ли, да му добавим буски. Чакай. Добавим му буски, аз ще добавя светосенки. Да, аз това се опитах да направя с тези неща по принцип. Не знам, че са светосенки. Ей, перфектни буски му направих! Стига, стига, стига. Много, много лилав го направи. Гучи. Не, готино е така. Все едно е бил в кълта. Лилав в кълта. Вече не е сянка. Пиги Бенк, която е котка, добре. Така и не се сетих да погледна стотинка. Ей, опашчица забравихме да му добавим. Много трудно. Въпрос е дали връща или поема. Изкарваше, изкарваше. Това е отвратително. Аз искам да си видя какво се водя. Това не е прасе! Това беше, брат! Интересна идея. Интересна идея, признавам. Това е готино. Става. Това беше... Бейсик обаче. Ето го и нашето. Това е нашето. Дебел. Какво ти е на стопинката, защо е толкова... Не... Различни работи. Не е разна, виж. Той каза, че нашето е шит, абей! Абей! Тос пък. Този, защото те вижда, че си някакъв хипер VIP, затова го пишеш. Брато, половината не са прасета дори. Да, виждам. Това е, това е банка буквално, когато не знаеш английски, брат. Това е интересна идея. Това е интересна идея. Не, не, мисля, че знае точно за какво ставаше дума, мисля, ще направиш по-различно. Е, такова бих приел. Това е готино. Да, това става. Това е готино. Това е разбито вече, брат. Взели съм парите, ограбили са го. Бъгнах. О, това печели. Ти нормален ли си? Какво печели, то това не става. Мале, без диска щях да натисна от F4, не се бавам, без дискам. Да. Ние сме назад. Нашето миличко прасенце. Как това спечели? Не знам, то това, това е... Това на мен не ми харесва.
И на мене не ми харесва. А е като бан-бан се едно някакво чудовище. И сега имаме... Магиостик. Рейскар. Правили сме рейскар всъщност. Магиостик сме правили. Какво ще направим? Сърце. Айде да направим нещо като ултар или там, не знам, нещо все едно като жертвоприношение за сърце. Какво ще използваме? Чакай, дай ми аз започна. Е, това мисля, че е по-голям. Там, айде с камък, да не е с вълна. Не, човек, камъка не мисля, че ще изглежда добре. Нямаме време да го направим. Добре, давай, айде. Това е центъра. Ще започна сърцето, ти направи останалото. Долу да запълня слава? Не. А защо за схим? Ако може обаче ефекти, знаеш кое, лавата е добра идея, давай. Виж обаче. Напригува въздуха, да виси. Цак, какво го добави тоя килим човек? Добре. Не мога да изляза! Ти си нямам думи просто. Помощ! Няма да ти помогна! Ама не мога да изляза, добре. Нямам думи. И ето от тук сега да заправим, от тук сега да направим сърцето. Обаче въпросът ми е как ще го направим триизмерно това сърце. Еми... Остре, какво направи бе? Що щупи отстрани? Споко. За да, тук да му е центъра. Трябва да е по-моничко. Добре, а... За... Не бе, защо го правиш ти аз че да го направя? Е, ето! То стана супер, кво? А, има ли стъкло червено? Измислих нещо. Добре, перфект. Какво ще го вкараш в стъкло? Да. Ти си добре. Действай настрани и прави си детайлите, аз ще го направя на сърцето готино. Чакай, имам и друга идея тогава. Ще му придам още малко живот. Не, аз ще му... Аз ще го измисля. Добре. Така... Това сега ще ми даде ли да го ползвам? Не. Оф, проблемите сега на Майнкрафт, брат. Кой камък ще ми даде да ползвам? То няма готини камъни, които ми позволява да ползвам. И откъде е зелава? От лавата, от... Ах, чакай, че не ли съм големия Майнкрафтър? То аз не съм, ама... Аре бе брат, защо ме изкарваш от това като не ми дадеш да го взема? Може и торче ще да ползвам, мога. О, брат, ще откача. Така. Няма много време за преклено детайли, просто ще направя да има нещо готино да седи. Добре, ама трябва да му направиш нещо като... Все едно се свързва с венички. Добра идея, ще го измисля някакси. Но а, просто трябва ти ми... запълвай останалото. О, сетих се, страшно интересно. Да, аз запълвам, ама... Чакай, сега имам толкова много идеи, въпрос е дали ще ми даде да ги направя. Да, и той не, и при мене беше така. Това беше основният проблем. Дали ще ми даде да ги направя? Беше големият въпрос. Добре, това не ми дава. Игра, благодаря ти. Аре, дай ми нещо да правя. Няма готините неща, йог брат. Редстоун. Редстоун ще ти даде. Добре, свържи това сърце нещо с настрани, бе, човек. Смисъл? Пусти някакви корени, ти казах към тия скалите, които пускам. Добре, да, ама нали това се опитвам да намеря нещо готино, което да мога да го свържа. Използвай стъкло! Ама такова! Наистина, онова какво? Тънкото стъкло! То става така! Ама то няма го като червено да е. В смисъл има го само в бяло цвят. Няма как да го няма. Чакай. Мале, ти от 2 минути не правиш нищо обаче. Напротив, правя детайли долу, добре, ето намери го. Така. Е, сега ще ги направя детайлите, както искаш. Давай, че изгубихме време. За да е още по-магическо, сега ще виж какво ще добавя. Добави ефекти, просто. Това е добра идея. Чакай. Ще добавя огън по тези. И това е добра така. Идея. Оле, запалих се без дискам. О, и аз се запалих. Браво на тебе. Айде една минута! Поко за... Слагам от всяка страна по една връзка.
Ето за това говоря, добре, супер е, супер е. Ама нещо по сърцето не си добавил много такива... Не, аз правих по-долу на алтара детайли. Оле брат. Аз ще направя и долу на сърцето. Тия много тънки станаха обаче, ама нямаше как. Хубаво, добре, добре, добре. Как се наричаше камъка от Енда? Не от Енда, от Недъра. Недърайт? Не. Чакай. А, Недърак блок. Добре, мога да го взема. Ще добавя такъв блок по сърцето. Ето така. Окей. Мини целият пот. Просто на такъв. На... Що на това, какво му е? Това му е супер. Е така. Все едно сърцето е тръгнало да се превръща в някакво зло. По принцип. И е това отдолу го завладява. Няма време. Не, мале, колко по-яко... Пак го натисни. Човек, чакай. То няма да го смени. Добре, ставам. Аз ще го направя. Е, по принцип изглежда супер. На мене ми харесва много. Тук се едно слагам кръв. Знаеш какво? Малко уистенца. Добре, направи го, седно има долу кръв. Добре, добре, супер, я да видим. Кво? Това е как... Аз забравих, че темата е сърце, ние толкова се фокусирахме върху всичко останало. Е, място е готино! Ще да направя някакви лиани да... Иска да направя лиани да се спускат към сърцето, ама не намери лианата, човек, и май не ми даде да я ползвам. Е, аз тък му щях да взема да я ползвам, обаче не ми стигна време. И те са добавили... Репорт. Това е репорт. Submit репорт. Mm-hmm. Те са го променили. Две сърца. Не, лата, едното е сърце. Това е кръгче. Не разбирам. Нещо ми подсказва, че това имаме шанс да го убием. Не ви ли е срам по най-обикновения начин да го направите? Такива ефекти. Направихме две ни същи сърца, едното легнало другото право. Да! Някой си подаря... О, скелеца! О, добре, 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 добре. Е, много, много креативен, добре. За сега имаме място в топ 3. Ето го нашето. Ами, доста яко изглежда. Да много... О, някой държи легендари! Някой държеше легендари! Ако има едно легендари за някой, по принцип това означава, че може би си в топ 3 наистина винаги. Не, сребах се за дракона. Какво е това? Бе, не е дракон. Да се скрила е! Не, не знам. Сбугувай се с първото място. Беше то, сърце с крила или нещо. Това е много добра идея, майк. Човек е твърде крив. Идеята е добра. Ей ми, четвърти сме. Брат, съжалявам много, ама имаше по-добри от това. Е, със сигурност. Най-готино, ама имаше по-добри. Две по-добри имаше със сигурност. Салам алейкум. И така, до тук ще приключваме с днешният епизод. За жалост бяхме на косъм от една победа, но не успяхме да направим нито една. Не мога да повярвам, това не ми се беше случвало наистина много дълго време. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!